Добър вечер на Георги Ганев от Центъра за либерални стратегии. Впрочем, те употребиха в този дълъг разговор министър-председателят и енергийният министър Делян Добрев три важни думи. Модернизация, либерализация и изобщо повече конкуренция. Защото политическата употреба на енергийната тема доведе до това, че беше употребена съвсем друга дума – национализация. Изобщо да приключим с този политическия план, за да отидем по същество. За съжаление, политическия план отново се появи така. Веднага вкара своята глава в иначе напълно основателния протест на някои хора, че са им високи сметките за ток, специално за декември. И тяхната загриженост, какво става изобщо с цените на енергията, може би дори не само електрическата, топлоенергия и така нататък. Да, интересното е, защото общо взето по-голямата мъгла е в определенето на сметките за топлоенергията, тъй като там няма електромери, има една сложна система, която никой не обяснява. От целият шум покрай електроразпределенията, аз така си гледам и моята сметка, гледам и всичко, което се публикува, дори анализите в интернет, които се направиха на сметката за ток, тя всъщност е доста ясна. И става ясно. Да, и сега става ясно кое къде отива. От всичко, което плащаме, нали, става ясно, че всъщност самото генериране на това електричество е около не повече от 40% от всичко, което се плаща. Останалото са пренози, превози и така нататък, и разни регулатори, разни достъпи до мрежи и прочие. Да, обаче, както каза днес шефа или изпълняващия длъжността шеф на енергийния регулатор, ако една електрическа енергия бъде произведена в Козлодуй, например, или в някои от ТЕЦовете, тя не може да отиде така до София или до... Тоест, всъщност, тази голяма сметка, която се появи, тя беше именно заради това, с разбивката на разходите, за да е ясно за какво плащат хората. И там има студен резерв, има зелена енергия. Но само да приключим, ще отидем на енергийния микс. Тази употреба, политическата и възгласите на национализация е нещо, което много е притеснително. Притеснителна е политическата употреба. Иначе българското общество е в правото си да реши, ако така стане на демократични избори, да реши да се национализират отново електроразпределителните дружества, но аз нямам спомен от годините, кои бяха доста, в които тези дружества бяха държавни, хората да бяха много щастливи от сметките си за ток. Даже може да се развие много сериозно тезата, че факта, че те са частни, верно, монополи, но все пак частни, означава, че те не са в състояние да прехвърлят, да влизат в разни сложни политически игрички, да правят крос-субсидиране, каквото, повярвайте ми, в останалата част на българската енергетика тече с огромни размери. И те наистина са изправени така на фронта пред крайния клиент и, разбира се, както видяхме, първи поемат удара. Ако беше държавно, друго яче щеше да се извие динамиката, отново не в полза на крайния потребител. Дори днес бяха изнесени едни резултати, че след като ЕРП-тата, електроразпределителните предприятия са станали частни, има сваляне на, например, на загубите по... Да. Тоест, за да приключим с тази тема, частникът е винаги по-добър собственик от държава. В този тип бизнес това е почти сигурно. И сега опираме до това, което каза Бойко Борисов и Делян Добрев. Трябва повече конкуренция, повече либерализация на сектора. Тя изобщо възможна ли е в областта на енергетиката? Защото има един пример в Щатите и оне блекаут в Флорида, когато спря тока. Тези блекаути в Флорида и в Калифорния са много дълбоко анализирани. Аз съм чел тези анализи и общо взето това е на провал на регулатора, не на самия пазар. Просто регулатора е изрегулирал нещата така, че се е отворила възможност такова нещо да се получи. Разбира се, урокът е научен, сменена е регулацията, така че не сме чували вече доста време за подобен тип проблеми. Такива имаше не само в Съединените щати, и в Европа. Така че умното регулиране винаги е въпрос, но големият стратегически въпрос за българските потребители на електричество, пък и изобщо на енергия, е въпросът за зависимостта от някого. В случая имаме зависимост от частен монопол, и то само до някъде. Някъде около 10-15% от всичко, което плащаме, отива за тези ЕРП-та. Иначе всичко останало е нататък по веригата. Имаме монополи в другите енергийни пазари. И въпросът е доколко може тези системи да подлежат на конкуренция. Специално при електричеството,
Това се оказва напълно възможно. Единствен монопол остава върху самата електропреносна мрежа, който бива тежко регулиран и, разбира се, нейната поддръжка е доста по-ясна. Тя е чисто инженерен въпрос. И оттам нататък има избор. И крайният производител, и крайният потребител си избира с кого да си да има взаимоотношения, както е доста отдавна вече в Северна Европа, включая Великобритания и Скандинавия. Това е много важно уточнение, защото, например, в подцентралните и южни райони на Европа не можеш да си избираш. Да, кой така да ти е. Значи ти не можеш да отидеш и да кажеш, аз искам да се вържа към атомната електроцентрала така край Страсбург, аз живея в Инсбрук. Тоест, не е ли по... Тъй като в целия този дебат някои го отнесоха, всъщност основните проблеми, какъв е този, цената на този енергиен микс, колко в него е зелената енергия, която идва по европейско така, законодателство, колко е студения резерв, защо в... Какъв избор, например, можеш да имаш в областта на топлофикацията? Никакъв избор, никаква либерализация, никаква конкуренция. В областта на топлофикация това е така. Ако си на централно парно, основно това се захранва от някакъв тец. Даже то в България повече е ТЦ, защото ето го няма. Те първа започват да се сещат за когенерацията. Но разбира се, отопление може да има алтернативи, алтернативен достъп до отопление, ако имаме, да речем, и газификация на София, както има на доста други места в България, тогава вече можеш, особено ако си направиш някаква за блок или за сграда, някаква автономна система на отопление, просто единственият въпрос е какво затопля. И от тогава отиваш обаче при газовия монопол, който все още не е разбит в България. Но ако можеш да играеш между газовия и топлинния монопол, да си избираш и електрическия, тогава вече все пак някакъв избор имаш и всеки един от тези монополи трябва да се съобразява с това, че неговото господство вече е поставено под оспорване. И всъщност виждаме колко измислен беше този дебат, защото наистина с горене на сметки няма да им падне тяхната стойност. Да, те няма да паднат, но все пак това е ценно, защото някакви граждани се изправиха и казаха, че има проблем. И този проблем е достатъчно голям, за да се дигнат те в неделя, понеделник, вторник и да, нали, да изразходват тази енергия. Нали знаете, че все пак те бяха и подтиквани? Разбира се, големият проблем, че от другата страна, за съжаление, те бяха и подтиквани. Тоест не знаем доколко, в какъв размер това недоволство е наистина автентично и доколко някой си играе политически игрички. Да, защото има и нещо друго, което е, нали, за национализацията изобщо не говорим, но тук тази националистическа вълна в една обединена Европа, нали, това са чехи или са поляци или са германци, защото никой, нали, МТЕЛ е на Австрия Телеком. Може би утре така ще влезе Deutsche Telekom и ще купи от гърците Global. Значи да се говори така, нали, идват едни лоши чужденци, които ни изпиват душицата, доста манипулативно. Ми разбира се, значи може да се каже следното нещо. Много от, поне от големите основните български партии, говорят, че трябва да се привличат чужди инвеститори, че трябва да сме благоприятна среда, така че хората с капитали, каквито в България, за съжаление, няма и не се генерират големи количества, да дойдат отвън хората с капитали, които да капитализират българската икономика и да продължи процеса на забогатяване. Дори някои критикуват как така толкова години един от най-големите имена в света все още не са дошли в България, с малки изключения. Едно от най-големите имена в света беше тук, името му е Еон и беше изгонено именно с такава риторика. Именно с такова отношение. Значи човек трябва да избира. Или иска да няма никакви чужденци, да се затваря за останалия свят и да става като Северна Корея. Или иска да се отваря с всички понякога неприятни неща, които това носи. Добре, нямаме време да говорим изобщо за това какво би станало в тази изборна година и дали реформите ще продължат. Обаче днешното говорене, и ние затова започнахме с това, което каза Борисов и Добрев, е в някакъв смисъл оптимистично. Защото така казани трите, тройката, които са решаващи за развитието на икономиката, конкуренция и либерализация. Да, и аз по-скоро съм склонен да му дам оптимистично от гледна точка на човек, който вярва в икономическата свобода и в способността на пазара да разрешава много проблеми, макар не всички.
Смятам, че особено решимостта да се казват тези три думи в няколко месеца преди избори в България, подобни идеи не са много популярни. Да, нали виждате какво става с приватизацията на БДЖ? Да, по-скоро ме радва. Там започват едни протести, долу да. Приватизаторите. Долу, да. Не, това сме свикнали навсякъде, където има така силна позиция на българските синдикати в държавно предприятие. Винаги, когато дойде до приватизация, се оказва, че те са против тази конкретна. Те по принцип винаги са за приватизация, но до сега не са видели конкретна такава, която да им хареса. Много ви благодаря. Разговор с продължение. Георги Ганев от Центъра за либерални стратегии.